Този музикален поздрав звучи специално за Жора Хаджиев. Жоре, не се срамуе, моля те. Моля те. Ела. Знае, че не мога да знам. Чакай, какво да кажа? Айде, няма ти си. Дай. Има ли някой, който да не знае, че нашия Есть сладкая узла. Можно. По-малко на хуя. Голяма била. Натискай! Айде се втори днес, като сме пукнали, Цеко, ти кеш да прекараш тук си спира, Още не е звали от него. А пък не е звали от него. От него са. Заминаваме, аз съм. Само че ме поди и край. να τη σταματήσω. Είναι η ταπεινιά που της έχω μάθει και την αγκαλιά μέσα απ' έχω κλάσει. Нормална приемса, това е мой набор. Дай да чувам направи. Не, че ми пречите за кураж, Адам! Дай! Дай му! Умери пътя. Дай после някой да покаже. Давай го, каквото ще е да. Дай, че няма памета. Бягай! Само да го запали. Аз мамичката му ще е само да запали. Колко такива съм изкарал. Да то ли е? Дай, бе! Шемич. Ей! 6. Дай! Ей, това за пръв път да е. Много малко ти остана, много, май. Дай пага! Ще го мъча тук стане. Дай бе, брато, ти се отцапа, бе. Другия вика, дай поне аз съм в сказка. Качвай се! Дай поне аз съм в сказка, няма проблем. Дай двамата! Глям зирна. Види майка ти, въобще няма да удари това мотор пък. Ние се връща за щастие. Не е нахална баня. Тя водата хубава, да, тук водата хубава, лековита. Минерална. Ме изплашиха рибата. Дайте му багла! Дръпни за страни, има време. Ай, гледайте сега. Ей, тъй са. Ай, така. Върни са го изкарай.
И най-после. Ще го минавам. Не ги слушай, бе, не ги слушай. Дай на трета. Дай. Кажи му, Сифон. По-отляво. Извинявам се за неудобството. Идва! Ай, двамата сега. Евала. Хайде, бе! Дай! Екстра. Евала, брато. Оня пак ще пробва. Гей сега. Митьо бега оттам. Митьо, дръпни са. Митенце, дръпни са, бягай. Мини зад лентите, моля. Полиция, мини зад лентите веднага. Този поздрав е за Чичо Фър. Como puede ser verdad. Специален поздрав. Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'd never gone, I knew the song. The young girl with eyes like the desert. It all seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the sun would play, the sun would set so high. Изключи скоростта, бе! Освободи от скорост! Те са кораи, те са кораи. Леко. Лекичко, така, да. Митя, мини зад линията, моля се, Митя. Айде.